Здравейте хора! Дадох 700 лева за това лабубо, намалено от 900 и още 30 лева за доставка 730. Това е гигантско лабубо Зимомо. Вау! Погледнете какъв е гигантски кашона. Да го отваряме, че е много тежкото и чудо. 5 кила тежи. Айде. Тук съм отрязал отстрани това. Готови ли сте? Опа. Картата! Ето тук се пише Zimomo Original I Found You. Това е колекционерската карта. И сега тук трябва да е лабубото. Ето го. Не мога да го отворя. Аре бе. Отворих го, хора. Ужас! Ще падне. Ето го лабубито. Показва се. Така. Мале, той е затворен и не може да излезе. Ето го, хора! Лабубито! Зимомото! Ужас! Айде да го изкарваме. Мале, колко е голямо! Готови ли сте, хора, да го видим лабубо за 700 лева? Уау! И опашка има. И тук пише Labubu the Monsters. Това мога ли да му махне? Има някакви... Запечатано е сякаш нещо. Да не се надраска явно. Я видим дали си мърда очите. Това мърда ли се мърда? Да! Мърда си очите. Мега якото. Лабуби Зимомо! Много е сладко. Версията I Found You. Я да видим краченцата. Движи си ги ръцете. И ръцете си ги движи. Еха! Хора, много е сладко това лабуби. Напълно заслужени 730 лева. Ето го лабубито ми отблизо. 100% оригинално и автентично. Пише си The Monsters. Ето му ги краката, ръцете, чак много се развълнувах, ушите, всичко си има. И разбира се и опашката. Уникално е просто, хора, много ми харесва. Виж, Рико, лабубото, харесва ли ти? Харесва ли ти лабубото, Ритичка?